Днес ще се потопим в едното най-мощните, може би най-революционните произведения на Христо Ботев – поемата «Борба». Това е текст, който просто разкъсва всякакво примирение и задава едни въпроси, които, повярвайте, отекват изключително силно и днес. Свестните у нас считат за луди. Само чуйте как звучи. Всичко започва именно с този стих. Толкова парадоксален, толкова силен. Само с няколко думи Ботев ни рисува един свят, който е, обърнат с главата надолу, свят, в който да си честен и да казваш истината, е белег за лудост. И точно тук, в това изречение, е заложен целият конфликт на поемата. Добре, но преди да стигнем до големия призив за революция, трябва да направим една крачка назад. Трябва да погледнем навътре. Защото вижте, всичко тръгва оттам, от личното отчаяние, от една душа, която е в състояние на бунт. И ето това е толкова интересно. Ботев не започва с някакви гръмки политически лозунги, нали? Не. Започва с една почти изповед. Представете си душата на човек като храм. Този храм е осквернен, опустошен, вярата – ограбена, надеждата – няма я, любов и помен няма от нея. А младостта? Тя не е изживяна, а просто е пропиляна в нещо, което той нарича сън мъртвешки. И тук идва ключът към разбирането на всичко. Тази вътрешна болка, това страдание, не е просто някаква лична драма. Не. Тя е директен, абсолютно пряк резултат от несправедливостта на света навън. Душата е като огледало и това, което отразява, е един болен, сбъркан социален ред. Добре, след като видяхме какво се случва вътре в сърцето, сега е време да обърнем поглед навън. Да видим какво е това общество, което може да причини такъв срив. И Ботев го прави. С цялата си ярост той разобличава един свят, изтъкан от лъжи. И ето я картината в цялата й грозота. Говорим за свят, в който моралният компас просто е счупен. Всичко е наопаки. Ако си разумен, те наричат глупак. Ако си честен, вече го чухме, ти си луд. Добро и зло – пълна мъгла. Не можеш да ги различиш. А смирението, което би трябвало да е добродетел, то се е превърнало в синоним на покорство, на робство. Бой се от Бога, почитай и царя. Звучи познато, нали? Ботев не го цитира, за да ни поучава. Точно обратното. Той го изтъква като оръжието, като идеологическата тояга, с която властта и църквата държат хората в подчинение. Това, казва той, е формулата на робството. Толкова е просто. Така че имаме два напълно непримирими свята, които се сблъскват челно. От едната страна гласът на поемата, който крещи «Истината е революция», от другата страна целият свят, който отвръща «Ти си луд, мъдростта е да си мълчиш и да се подчиняваш». И тук среден път просто няма как да има. Окей, проблемът е ясен. Но кой е виновен? Кой е врагът? Ботев не говори в празнотата. Не! Той е абсолютно безпощаден и посочва виновниците с пръст. И тук става наистина интересно, защото врагът не е просто някой отвън, някой чужд. Врагът е тук, сред нас. Това е цяла коалиция, една система. На върха, разбира се, е богаташът, обществения мъчител. До него свещеникът, който благославя лъжата, следват ги продажните интелектуалци, а в основата на всичко е пасивното стадо, което с мълчанието си легитимира целият този ужас. А това е просто гениално в своята язвителност. Ботев взима известната фраза «Бог наказва когото люби» и я обръща на 180 градуса. Бог не наказва когото мрази. Сарказмът е убийствен, посланието е кристално ясно. Ако Бог оставя злодеите ненаказани, значи е на тяхна страна. Край на лицемерието. И така, картината е пълна. Имаме смазана душа, сбъркан свят и ясни врагове. Въпросът е, какво правим сега? Има ли изход? Според Ботев има. И той е само един, радикален, и се нарича борба. Но трябва да сме наясно, когато Ботев казва борба, той няма предвид просто някаква битка или спречкване. Не, за него борбата е нещо огромно, почти като природна стихия, като пречистващ огън. Тя е единственият достоен изход. Целта не е да се поправи нещо тук-там. Целта е тотално разрушение на стария, гнил свят, за да се роди нов, основан на правде.
И този път към революцията има своята ясна, почти желязна логика. Вижте как се случва. Всичко започва с личното страдание. То се трансформира в гняв, но справедлив гняв. Гневът от своя страна води до действие, до борба и накрая върхът на всичко това е готовността за саможертва. Това е стълбицата, по която се изкачва истинския герой. И ето ни на финала. Моментът, в който поемата надскача своето време, своята конкретика и се превръща в нещо вечно. В един безсмъртен избор. Ботев ни подготвя за последния, най-силен удар. Представете си този свят, който описахме. Свят, в който властват само лъжа и робство. Какво ти остава тогава? Какъв избор изобщо имаш? Хляб или свинец. Това е финалният вик. Само 2 думи, но в тях е събрана цяла философия. Изборът е сведен до най-чистата си, най-брутална форма. И нека разчетем този код, защото е адски важен. Хляб – това не е просто храна. Това е символът на примирението, на оцеляването на всяка цена. Да си наведеш главата, да получиш своя хляб и да живееш в робство. А свинец – това е оловото, куршумът. Това е борбата до край, борбата за достоинство, дори ако цената е смърт. Така че това не е просто избор между живот и смърт. Това е избор между 2 различни начина на съществуване. И поемата ни оставя с този въпрос. Един въпрос, който прорязва времето и стига право до нас. Помисляте, когато да казваш истината се смята за лудост, когато целият свят е обърнат наопаки, тогава борбата не се ли превръща в единствения разумен, в единствения логичен ход? Тази дилема, тя не е останала в 19 век. Ботев я оставя и на нас.